Разговаряме с титулярната вратарка на НС Роксана Шахънска, която обаче извън игрището заради травма. Как върви твоето възстановяване? Благодаря, добре. Надявам се най-скоро време да мога да се възвърна по някакъв начин, тъй като получих една травма преди месец близо. Надявам се от следващата седмица да мога да започна пълноценна тренировка. А колко време ще трябва да мине, за да можеш и да си отново на вратата? Ами още от следващата седмица, тъй като благодаря на нашия медицински екип направихме всичко възможно по най-бързия начин да се възстановя и от следващата седмица стартираме на 100%. Значи на 4 май за полуфинала за купата срещу Локомотив Пловдив би трябвало ти да си на вратата на НС. Трудно е да се каже, тъй като тренерското ръководство ще прецени, нали, кой трябва да бъде застъпи на вратата, тъй като ние сме три вратарки и трите имаме качества, конкуренцията е приятна, това е добре. И в крайна сметка се надявам, който е по-добрият, той да застане на вратата. Пък ти си най-опитната от тях. Така е, може да се каже, че е така, но в крайна сметка конкуренцията е добре и се надявам да започна аз и да дам най-доброто от себе си. Говорейки за конкуренцията, има ли не се реално конкуренция в българския футбол, дори към момента? Последните години наистина така женското първенство започва да набира популярност и в крайна сметка не сега до някаква степен с отборите като Локо Пловдив и Локомотив Стара Загора успяват да си дигнат нивото и да покажат, че женското първенство в България започва да се повишава качеството и съответно на НСА да има повече конкуренция. Говори се, че през следващия сезон в Пирин Лейди ще дойдат състезателки от чужбина, американки, англичанки. Това добре ли е за българския женски футбол или е по-добре да се залага основно на български момичета? Аз мисля, че в България има доста качествени таланти. Щом така са преценили от Пирин Лейди да залагат на чужденки, няма нищо лошо. Не само в Пирин Лейди, в други отбори има чужденки. Ние сме изцяло българки и имаме едно момиче чужденка, която се справя страхотно. И по тази причина мисля, че българките няма да отстъпваме по нищо на чужденките, които идват в България. Как реши да се захванеш точно с футбол, тъй като масовото мнение на повечето хора, че това е мъжки спорт? Като на всяко момиче, най-вероятно, детството започва покрай момчета, с футбол пред блока. Аз живея близо до стадиона в град Ловеч. Гледайки с интерес как тренират мъжете, реших да започна да ходя на тренировки. Постепенно се включвах с тях, макар и малка. И така успях да се запаля по футбола. А защо вратарка? Ами, това е доста специфичен въпрос. И труден, мисля, че на вратар е доста трудно да станеш в България, като цяло момиче вратар, тъй като сме малко тези качествените и талантливите. Просто избор, не знам. Липсваш ли ти терена през всичко това време, когато не беше на игрището? Разбира се, ти обяви добрата новина, скоро отново ще пазиш, но липсваш ли ти тази емоция? Със сигурност ми липсва, просто причина, че всеки ден съм с момичета, всеки ден се виждаме, обменяме емоции и така нататък. И в крайна сметка исках по най-бърз начин да се възстановя и да се върна, макар че пробвайки като полеви играч на някои от тренировките, в крайна сметка да застана под рамката на вратата е нещо много хубаво за мен. Има ли добър колектив в НСА и всъщност това ли е ключа за добрите резултати? Ами наистина смея да твърдя, че в Национална спортна академия и не само като колектив, и като треньорско ръководство, и като медицински екип, изобщо всичко някакси работи доста добре, сработени сме една с друга, имаме уважението към треньорите и конкуренция, и позитивизъм, и изобщо всичко е много наистина на високо ниво в Национална спортна академия. И може би за това вече много години наред сме шампионки. И най-вероятно това ще продължи. Очакваш ли тази година отново да сте шампионки? Ами както казах малко по-рано, конкуренцията за първенството е доста голяма в частност на другите отбори. Но пак според мен изпъквате. Не, да не бъдем така с прекалено самочувствие. Да, най-добрият отбор сме за момента. Хубаво е, че има отбори, като останалите, които повишават конкуренцията. Надявам се да продължим да се представяме по най-добрия начин, не само тази година, и да защитаваме амбициите, които градиме не само на българския терен, не само на национално ниво, ами както играем и Шампионска лига всяка година, и да се представим по най-добрия начин. Очакваш ли всъщност да направите някакъв пробив и в европейските турнири? Въпреки, че е трудно, защото се видя, че срещу сръбски отбор в края на предишния сезон, преди началото на този, беше доста трудно. Вижте сега, значи ние не сме професионален отбор.
макар че сме години наред шампионки и участваме в шампионска лига, тренираме професионално, работим професионално, но в крайна сметка, когато излезеш на европейската сцена и се срещнеш с професионален отбор, тогава е доста по-трудно и някакси се прави разлика, колкото и да се опитваме, когато те са професионалисти, имат договори и така нататък, имат много бази, много подготовка и имат добри футболистки. Тогава е много трудно, но въпреки всичко, миналата година с представен шампионска лига биехме отбора на Македония 4-0, след това срещнахме отбора на Суботица, които те е доста години наред като нас участват в шампионска лига, но доста по-напред, поради проста причина, че наистина, пак казвам, те са професионалистки и за момента в България нямаме професионално ниво. Пожелавам ти тази разлика, за която говориш, да спре да се забелязва в бъдеще и да имате много успехи. Много благодаря.